Иска да видим какво ще става с австралийците. Надявам се много да има бият Аржентина, но... Къде остана то се случва? Аре, пич, какво се случва? Чувам да са, пробва 2, 3, 5, 6, 7. Тот е спърх, остана. Така, чакай само още на нищо да направя. Аре, пусни. Дайте още един път, казвам и аз направо даже децъка не съм и такова. От не съм си махнал един капчър, както да. Няма значение. Започваме с FIFA 09. Добър вечер, здравейте. Добра, значи не съм правил скоро това нещо от FIFA или Minecraft или нещо от сорта, защото, както обяснявах, ние ангажирани и нямаме възможност да правим някакъв вид стрим. И сме възпрепятствани от минус една машина, така че с една машина стават работите. Надявам се, ще се ме разбрали. И започвам да видим днеска какво ще става Аржентина Австралия с австралийците. Между другото, Австралия не са лош отбор. Имат момчета, много хубав отбор е. Но и Аржентина са доста силен отбор. Най-силният световен шампион, знаете. И да започваме. Малко майстра. Звука още да увелича. Така. Да изтеглим жреба да видим кой ще е домакин, кой ще е гост. Се излиза мене. Поразва противника. Оп, завъртам. И за съжаление ще съм гост. Така, да видим кой стадион. На кой стадион ще се играе. Олимпия стадион, Олд Траффорд, не знам. Тъй като значи няма да е на южноамерикански стадион. Стадион, примерно в Австралия няма, ще избере някой примерно европейска. Милениум стадион. Добре, аз ми харесва. Кардиф Сити Уелс, Милениум стадион. Още един път, научих се долу горе стадионите дължа, къде се намират. Не знам как ще е по-добре, жълто или с по-тъм, но не знам с съдята как ще се избере. И някакъв път ме е доста то съдя, защото ти се избираш с жълтия фанелка, пак той тръгва и той с жълта, тъй че сега... Не мога да кажа, ще видим. Здравейте още един път и добре още на FIFA 09 стримчето. Започваме двобоят, приятелска среща между отборите на Аржентина и Австралия, аз съм с австралийците. Още един път казвам. Символични гости срещу... Символични гости, глупости говоря. Символичният домакин на Аржентина приема Австралия в титанова битка с блъсък на титаните. Титани баш, тя не е Австралия, не е титана, ма. Казвам. И може би ще се получи хубав двубой. На стадиона в Британия, Кардиф Сити Уелс, Милениум стадион, започваме. И що те глупса чува, какво са?
това нещо, глупо ли, какво сега чува така? Може го увлече, това пак? Не знам, но... доста... така системата на австралийците малко не ми допадна, но ще я видим да видим. Дали ще се получи нещо, надявам се, че... Не, сега му взима топката, ама... Той тост много бързо отреагира и... Човека тръгва... Няма, сече... Сече тръгва, мряка тръгва! Е, аре! Няма да те оставя план. Това да го оставя, защото атаката на Аржентина е много голяма и не мога да... Е, защо е, брат? Бъзкаш се. Еми сега... Няма какво да кажа тук, нали ще простотията на играта. Аз си взимам топката и той ма бута, взима и той топката. Сега чая сега да верим. Нали сега тук реално погледното ти биш сега в този сблъсък, който направиха играчите. Тос отнима топката. Аз я вземам и той пак сега възвръща, защото моят тапанарин след като поема топката. Той не се обръща на някъде, ами той просто сега взима и он я му пак ме открадва. Той беше Меси, подава и гол. Али сега? Нищо сега. Такива работа има. Пета минута на двубоя. Ай. Еми, ето. Може и там да се получи нещо. Ей, ще... Отлъжи, бе. Опа! Ама ще... Ама етапе? По-бързо! Няма много да са... Какво ще направя? Нищо няма да направя. Ари. Няма. Е, браво е. Браво на тия, е, супер. Направо перфектно е правим работа. Опа! Тръгва човека. Да, ама тази справаре, нямаш там... Нямаш пауъра. Е, Кейхил, ама, а... Ама, не. Крус, нямам се да правиш точно без майтапя и нали. Ай, по-бързо, те. Къде? Опа! Ей, сега глупация, двамата се сблъскат там. Ей! Ей, можа ли така там да... Опа! Дай, дай! Нищо няма, играй! Ей, дай авантаж, бе! Съдя! Господин съдя! Ще това стопка, че тя работа тук е много ясна. Дай, тук. Ей, да пътнеш. Ама аз този го знам, че тръгва. Ще тръгва човека. Опа! Обърт! Ах, по-силна, ай! Е, Кейхил, ама няма. Удар! Страхотен удар, но...
И във вратата можеше да изпълни по-добре кражът на австралийците. Хубаво подаване. Ех. И кефил, ама. По-бързо! Ех. Офсайд, не? Можеше да се получи по-добре ситуацията. Някой да го коментирам. Еми много хубаво го правят сега. Оставяме възможност на противника. И трима човека тук, какво се случва, не знам. Какво се случва? Айде, че. Опа. Да. Той ще подава, ама. Ще подава. Няма, няма. Лоша работа, няма. Оборот за стопка. Почвам да изгледам, защото те, моите са туткат много. Така и... Няма, няма, няма. Опа, опа, е, мрак. Шип. Изма етапа, но сега, но... Какво направи? Няма какво да направи. Някакво финиса просто из отшината на играч. Си няма как да им откраднеш топката или как да кажа. Хубаво подаване и малко по-силно трябваше на му се намери. Ще пода. Ще да, е сега. Ей, там се прецака. Занети. Та стопка, че тя работа е много луда и ясна. Не, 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 не става. Опа, мачта. Да изма етапе, мане. Е, опа. Мери да я подаря брото. Двама човека сега там, ето. И двама човека се блъскат пак сега. Глупостта на играта нам. Коментар за бъси за другия път, тъпите коментари, че някакъв път почваш да ме ядосваш. Е! Игра там да... Ей, какво стана тук? Опа! Без малко. Той ще тръгва този. Ох,
Не. Интересна битка се получава на стадиона в Милениум Стадиум между отборите на Аржентина и Австралия. 1-0 за аржентинците, световните шампиони. Възможно тръгва човека, трима човека, няма. Не знам, направо плачевно положението отзад в защитния план за Австралия, не знам как оцеляхме в тази ситуация, не мога да кажа, 43-та минута може би ще да бъде фатална. Ма нарушение, да са видя сега съдята, там беше, човека се отсъжда. Нарушение за Милито с жълт картон. Другия път да се научи как се прави работа. Ех, не трябваш засада, веднага трябваш да не е подавам. Знам, че там засада ще има. Има и, нали, не трябваше, може би. И, опа, не са... Правите, моите момченци, пак не съм учил. Било ли? Бъскаш се, опа! Няма тук един човек, пащаш, али? Нула, нула, първото по време за грубата грешка на, в защитата на австралийците. Костваха първият гол и единствено в първото по време. Двама човека сте там сега, блъскат се, ами сега... Малко, нали? Нарушение е възможност няма. Аре, човек, какво стана там? Ей, ето човека. Ето човека там. Къде тръгна? А, по-бързо се ориентират атаките на Австралия, а не да са... Ей! Викам, ще мине тук тази стопка. Как ме си? Мета? Къде отиваш? Къде? Къде отиваш, може би? Ех, шип. Пач ме, подари, тръгва. Дама, обаче, а? Възможност. Не трябваш те. Оставяме тебе за си разиграва байрака и... Тяхме да пострадаме. Много лоша от игра, много лоша защита от Австралия този матч. Въобще не ми харесват, не знам.
Айде по... Е! Айде, какво стана? Ей, там стоят маняците и нали. Опа, опа! Да! Е, подава маняка. Знам как можем да върнем един гол на аржентинците. За да има някаква интрига в двобоя. Подай тази топка. Ей. Ще топката, че работа ще да стане много лоша там, ако е фана. Е! Днеска явно ни е вечерал, обядвал или каквото и да е. Опа! Пак ще му я върна, обаче няма тук опция на кой да е там сега. Айде! Че няма време. Тръгвай! Няма на кой да я дам. Ах, че ти да стане красиво да му подам там. Опа. Опа. Колко хладнокръвно играе Тевес обаче е полто. И аз играя хладнокръвно. Ай! Е! Късмет, късмет, късмет. Смет за, за жентинците. Спирай го! Еми не ми го спира там сега. Еми вижда, че тръгва човека и не го спира. Ами стой. Той се опита да го спря, ама е. 65-та минута, сега какво да правя? И тъй най-са е досвам сега. И Мертън обаче кой? Пусна тук крълото, няма... Кой, кой ще ми помогне този пич, бе? Ей, боже! Два гола за Аржентина и най-вероятно Австралия ще пада... И не оставяш топката? Как ще стане номера да вкарам гол? Няма? Ей, застана си му там. Няма, няма да те оставя аз, да ми се правиш, че двама човека там сега и нарушение за Аржентина, мисля, че тук малко, доста спорно обсъждане на съдята, относно, нали, не знам, доста спорно тук обсъждане, нямаш никакво нарушение между другото. Трябва аз да нагледам по-така към вратата на, на Аржентина. Няма да то оставят, няма.
Да, гола, как ще въртам, няма. Може би да стане номера. Най-вероятно аржентинците ще бият този матч, дами и господа. И така. За съжаление. Дай по-бързата стопка, какво дам. Няма, даже не се ядосвам, защото чета толкова могат се, колкото могат. Може би повече може да покажат, ама... With the ball is such a danger to defenses. Danger. Clear chance. Hey, няма да стане. They won't out jump him. Eh, майка му стара наш. Julio Cruz. Tevez. Here's Heinz. They win it back then. Everton. Cahill. Oh, what an opening this is! Wasn't a bad one. Не можа. Много силна топка сложих там, нещо, не знам, силата, много стана силата там. Значи е хубаво тук да разиграхме последните минути, айде. Аре, човек, какво става там? Възможно си няма. Доста, не знам сега. Close control. Let it get away from him. The referee has told the fourth official the time for injuries and stoppages. Good pass. Just can't stand still in this game, and he isn't. Julio Cruz. Tevez. Veron. Snuffed that attack out very well, didn't he? Cahill. Debbie Kalis. Nice ball. Veron. Beautifully constructed passing move. In control of the situation. The final whistle puts the seal on a disappointing display. It's a defeat they could have well done without. Well, the early goal just seemed to knock the stuffing out of them. Виждате, с гола на Круз в 5-та на 66-та, те с Аржентина победи
working with you as always. Hope you all had fun too at home. Till next time, bye bye. Аржентина победи Австралия в приятелска среща. Матч факт са да го видим. Изобщо и двата отбора изобщо почти нищо не са играли. Кариер само где аржентинците се отправиха 8 удара, три в очертанията, 2 гола. Значи не мога да кажа нищо. Просто супер слаба игра от страна на Австралия. Заслужавахме да паднем. Нямахме къса надъхаността за победата, нямаше го стимула, не знам. Нещо липсваше там в австралийците. Не знам. Втория матч може би ще е пак същия, защото аз мисля, че тази система не е чак толкова добра за... Ще ги направя с два нападателя, защото няма да се получи в работа. Значи предполагаме... Значи, пос... За Австралия може би те да го оставим никога. Добре, на австралийците ще ги направим и те. Не, Австрия, Австралия, добре. На мястото на Хари Кейл, Тим Кейхел ще го пуснем, защото той пък... Той десняк Кейхел, може да го пусна от дясната страна, но... Кейхел на мястото на Брешано. Значи кара Кил ще остане. Ведука ще пуснем. Само че Стив Макдоналд ще оставим от тази страна, ведука от лявата. В смисъл, като първи нападател... Не, обратно. Макдоналд и ведуката. Аз мисля, че те ще стане по-добре. А обаче, тук са две цъмата. Да, тук са две цъмата, аз не съм го видял това нищо сега. Да, ще да е съдъма и цъмата. Значи, не е ли съдъма тук е? Да, едното е съдъма, е добре, ако... Значи добре. Решено тъй. Може би не беше чак толкова добра изявата на Зе Калац. Пак, нали, беше по-добра статистика. С две има повече от Марк Шварцер, но не знам. Тим Кейхел не е в позицията, в която трябва да бъде. Най-се замислям дали, защото има възможност за трети нападател добър, Кенеди да речем 70 на статистика, дали австралийците да ги направят с 4-2, 4-2, 6-та, ако сложим да речем Тим Кейхел, като... Как да стане? 4-2, 1, атакуваш, нали, и трима нападатели, ще стане добре качели, но... Крилата ще отпаднат и... Не, ще ги оставим тъй. Тъй ще ги оставим. И... Направим още един двобой. Този път... Остатъмни екипи... Ай, Парк де Принс. С различна система Австралия тръгва срещу Аржентина, да верим. На стадиона във Франция, Парк де Принс.
Няма да оставят, защото... Опа! Не ти вискате... И Финеса, Финеса влезна сега, без коментар. Камбиасо вкара гол с красиво изпълнение на Камбиасо, между другото. За съжаление, нали. Начало, пак това в началото на двубоя се открива резултата и то от тържетниците, световния шампион. Няма, не спасявам, тук е трета минута. Опа! Какъв е Габриел Хайнц? Още е го, маняка. Тръгвай! Докато се на... Каниш, съдна и мръкна. Не! Тръгвай! Нарушение! Може и жълт да му чатне, защото беше грубо изпълнение. Тук... Жълт картон за Габриел Хайнце. Нападателя не ми трябва да изпълня, някой друг може да речем Кехил. И Кехил не ми трябва, защото може само да я фърлям вътре, да видим как ще я фърлям. Отворя човек. Ще не мина тук. Опа! Дука вкарва първият гол, дами господа. Предният матч тотално нямахме възможност за удари даже, но виждате, вторият матч е тотално различен. Гол във вратата на Аржентина, изравняваме. Говоря точно, защото има 10-13 играча на терена, не съм, нали? От името на играчите казвам, не казвам, че играем повече хора тук. Опа! Тръгвай! Обърната стопка! Тръгвай! Не може да дам. Тръгвай, човека! Айде, пи нас дина от деца правиш. Макдоналдс, майтапи, защита и вратаря и гол. Двама човека, не, повече бяха вътре сега. Не добра изява на вратаря, абонданзери. И както си го знам, като гостът не мога да бия, ще бия по никакъв домакин, може би. Дай Боже да ги бия повече голи, защото тук са все пак те световни шампиони, никой де. Човека... как са размина тук, ари? Тръгвай! Маняк! Тръгвай! Тръгвай, човека... Ама, добре там спас човека, сега тръгвай.
Пари на вратаря, че тя е ясна работа. По-бързо! Ах! Дуспа! Ес! Дуспа! Ведука ще си спомни човека, сега той си е направил, нали? Обаче къде да е пинца чуда сега? Ляво, дясно, ляво, дясно, ай, ляво! Доста по-добро изпълнение от страна на отбора на Австралия, втория двубой. Доста по-тъгна накъсаност, борбеност, всичко има и виждате резултата за 19 минути от Аржентина, световния шампион, пада 3-1. От някой да ми в сама слабата Австралия, нали, тръгва човека и няма. Успяхме там, какво се случва? Ех, там трябваше да ни... Опа! Къде тръгна, бе? Да? Хубаво подаване, няма. Опа! Тръгва човека, тръгва човека. Двадесет четвърта минута, доста бомбено начало на матча. Ай. Ей. Къде тръгна, бе? Тевес. Къде? Ехе, майка му стара, как са от тук как там? Ех! Ау! Страхотен тук, страхотна възможност. Няма, няма. Къде е? Къде е тръгнати, може би? И! Ма, знаете, ви няма да вземиш, бро! Е! Ще ми се намункаш там. Е! Да, не знам защо нашите там наивно така... Не мога да кажа, защитата пак не се слуша работа, може би... Двама човека сега, двама човека! Значи трима човека го гледат един тук. Да, реално погледнато ето е ситуацията сега. Човека... Чай се, малко ще върна. А сега тук хубаво изчистихме топката някакси. Обаче тук е пресрещна. И сега няма как да... Има как да видя ситуацията. Ситуацията е... Ето я сега. Един човек. Още един човек. Двама човека. Тук са четири човека. И вратар е един пет. И кой ще ми кажеш, че от тази позиция те си вкарват двама човека гол? Възгаш се. Да. Реално погледнато, той беше някаква жива позиция за мен. Да. Четири човека е вратаря, също двама човека и тези двамата нападатели, да го кажем,
Какво е? А на кой там? Какво се случи тук? Лагна ли? Какво? Аре, пич! Опа! Играй, няма нищо, давай! Пак ще му е върна. Ех! Ама, изма е тапиш. О! Какво е човека? Няма. Опа! Усети го, че... Няма да ми се правиш. Опа! Върна вратаря, че... Ето и сега е много глупо изпълнение. Наистина... Опа! Тридцать восьмая минута. Той тот заспа. Няма. Къде е Верони? Ек! Къде е, брат? Не. Опа! Тръгна ли? Ау, много красиво изпълнение. Ведука. Найс. Малко този път аржентинците си го получиха. Ето световния шампион пада от... Шампиона на Австралия Океания бих казал, но те сега вече не са в Австралия Океания, тъй че... Няма как да кажа шампион. Те са в Азия. В Азия знаете, че има доста отбори, които могат да бият Австралия, тъй че... Е, сега колко отбори могат да бият... Относително да кажем, но има доста силни отбори, които могат да бият, нали... Той не се е научил. Съм използвал между много пъти лапа, не се е научил. Не искам да използваме ни същи думи, защото без мислят на хората, че съм някакъв тук целяк и западнал човек, който не знае български език или нещо от сорта. Решавам малко да пообновя изразци, да казвам нещо смислено и хубаво, а не да едни заучени положения, не се е научил, арика остана или някакви такива диващини. Да. Ето диващините, че си ги има, ще ги има, ама. Еми няма! Е! Даже не съм използвал днеска и хляб и вода взимали. Че някой път като се съобразявам заради простотите да не ги говоря, няма да ги говоря сега. Първото по време е 4 на 1 за Аржентина. За Аржентина, за Австралия, сега сте с Аржентина. Аржентина пада, първия матч Аржентина би. Първия матч аз бия с Австралия за сега, дами господа. 4 на 2 е резултата. С пак някаква глупа грешка на защитата. 4 човека, нали?
Доста добре. Е, колко чека сега, там не можахме да вземем топката. Ей! Та простя, най-ма я те. Айде, човек, какво стана там? Бубър! Да, не, за малко тук не можах да открадна топката, нищо сега. Няма, няма. Аре! Какво се случи там, мен? Айде, човек! Имаме там възможност. Пет човека там. Не ми сега простотията. Няма простотията на играта, сега. Няма 20 човека са блъснаха, една топка не може да взим. Значи почвам се разочаровам от простотията. Гей си колко човека той са... Да. Може ли таква с простотия? Ето, тук сега човека си прави там мизерите. Ама той малко по-назад трябва да върна, защото тук те имаш някакви глупости, главоблъсканици. Опа, бутна го хубаво, сега там то се блъсна отгоре му, оня се блъсна пак в играч, нали колега с колега се блъскат сега отгоре си. Тоест не може да се ориентира, не знае какво става, потегля напред, какво прави, не знае той. Тук ще се мъчим да го спирам втори път, пак прави някакви финтове, тоест. И ето. От нищо нищо става, Аржентина се върнаха почти в двобоя и от малко ще почна и да викам, защото нали, простотията е голяма и... Ари, какво стана там? Къде е? Вратар? Този вратар ще го сменям май. Нещо не ми дърпа доверие, брото. Гони го сега, а някак. Не ми е сега, гледай какво става. Не ми дава играча, човек. Не ми дава шибания играч. Направо ги почупи тук.
Видука почупи Аржентина, дами и господа, и аржентинците останаха дълбоко замислени какво се случва тук в момента. Топката беше, не знам как увисна този там. Двама човека увиснаха, не можаха да взема топката и Видука сам срещу вратаря нямаше какво друго да направи, освен да отбележи с прекрасно изпълнение от страна на Марк Видука и гол във вратата на Аржентина, 5-3. Ракотен двубой втори, който правя. И късмет мърсен. Опа! Тръгва. Нила, ма. Оп! Не е взимал хляпи от АТС. Е, че там ма. Опа! Та измайтапя сега, деца правиш. Пак там ще му я подам, ай да. Няма не. Опа. Ех! Оп! Ех! Ама не е там, бе! Къде е ли там, бе, човек? Опа! Хулио Круз, къде е? Да не е даде 100 000 кила. Опа! Ех, ще бутнеш. Аз трябва да сменям тук. Пак Яре Кило се уморил. Ама аз мисля, че на мястото на Марк Видука мога да пусна някой. А Луизи мисля, каже да пусна, да верим. Хубаво подаване, ай. И няма какво друго да направи, кой Видука направо ги подчупи. Подчупи Аржентина, дами господа, 4 мисля, че гола, направо ги разпиля. Направо ги разпиля на аржентинците и се плаче световен шампион да пада тук като за световно. Знам. Няма. Вратаря няма какво да направи. Получават 6 гола аржентинците получават и няма. Един нападател на 0-9 не е много хубаво да се играе. Аз стои ми ясно, ари. Предния матч. Ама той ще я дари на вратаря, аз не трябва да е център. Живи, здрави. Важното е, че 6 гола не отбелязали. Опа, хляб и вода. Е, сега е момента от този майтап с хляб и водата. Не си е път, нали, момента да... Е, кари. Гледай, гледай, виж матката. Тръгва. Дай! Не, ще да, ще да, маняка. Опа! Хубаво подаване, няма. Ех, хубаво подаване и пак не стана, няма, няма. И разклонно от кът. Е, ма чакаш? Ще да, опа.
Тръгва човека, няма. 6-4. Хулио Круз не си поплюва човека, 86-та минута на двобоя, страхотен двобой сега. Може би на Аржентина си, Аржентина си, а то не шампион все пак. Малко да вкарат гол, айде какво стана тук? Човека тръгва, няма. Занимава с глупост, да. Дали ще може да мине там? Няма, няма. Няма да оставя обаче да ми се правиш по-бързо тази топка. Днеска не е обядвал по-сега, маняка. Ай, чао. Браво, бе! Зе калат, майко! Правотно спасяване на зе калат, найс! Тук ще трябва да го спрем сега, тук е удар ще има! Ама ти не съм го забрал, нали? Е, мармори ли трябва да е, иначе то няма да е фърля. Ай, фърля е тази топка напред малко, че тя да заспахме тук. Къде тръгваш, ле? Ех, няма сила тук вече, то си. Опа! Опа! Нямаме. Ей, шматка бе, брат. Final whistle. Final whistle. Ведука, ведука, 2-3. А, 2-3, че 5 гола ведука. Един на Макдоналдс, даме господа. И два гола на Круз, Тевес и Камбиасо. В много голям сблъсък втори на 2-0-9 правя днеска. Милениум Стадиум в Кардиф Сити Уелс. Отборите на Австралия и Аржентина изиграха втори приятелски двобой днеска. И първият двобой смея да кажа, че паднах. Доволно си паднах 2-0, защото нищо не играхме. И първо, нали? По-малко възможности, всичко беше по-малко. Като цяло разочарован бях в първият двобой. Изобщо не съм ви коментирал. Тъй вторият двобой обаче е коренно различен. Промених системата 4-4-2 до... Не, 4-2-2-2 нещо се получи. Са много по-добри, ето и статистиката, доста повече удари към вратата вече, 9 на, нали, тоталните на 11 за тях, 6 на 7 в очертанията, пак са изравнени игрите, но голите са за мен повече. Сега тако 9, 7 в очертанията и 6 гола, то е много по-добре, над 50% успеваемост, където си мисля, че е най-. Може би в статистиката и ще ги оставя, защото излъза, че най-добрата е. Има някакви палчета, тук трефа за тях. Владението 10% в повече за мен е. Промо палове, късите пасове са изранени по-горе, лонг пасовете са малко повече за тях. Пасинга е повече за тях с 5%, както и да е, три, които са за тях, една дуспа за мен е. Видука се направи дуспа и се е изпълни човека и се вкара. Живи и здрави! Тариса ми как станаха тук двобоите. Следващия двобой може би ще е Австрия, ако играе Австрия, Белгия, аз не знам с кое трябва с австрийците да играе. И тъй ще ги поред на номерата Австрия, Белгия следващия път. После Бразилия с България. Ао, българите с Бразилия ще трябва да играе. Ами ще ги играе, какво? Без това не съм играл с колорния тече.
Така че, надявам се, че ви е харесало това, което направих днеска. Благодарство на хората, които гледат, които наистина харесват това, което правим с моята половинка. Надявам се, че в близко бъдеще ще се завърнем с това, което си правихме там, Диаблото, Майнкрафта и тем подобни работи, които са свързани с някакъв стриминг от нас. А сега ви казвам чао, до нови срещи и живи и здрави, ще се видим следващия път. Чао!